Здравейте, казва съм Янка Папулова. Ето тук е тази пешеходна пътека, пострадах. Просто една разсеяна млада дама с червена кола в Тойота, което ми щупи идеалното. Веднага му отведе лекар, специалист, което претърпях една операция доста сериозна. В моя случай, когато стана 5-5, не извикахме специализираните органи и то не беше регистрирано по надлежния ред, както са регистрират 5-5. По което после беше много трудно да се установи имало ли е 5-5 или нямало такова. Но благодарение на SOS 5-5 успяхме да постигнем добре резултат. Положението разбрах от мои познати, които бяха доволни от услугата, при което ме посетиха представители на сдружение SOS 5-5 и поеха изцяло моя случай, което съм много благодарна, получи си много добро обезщетение и съм много доволна. Препоръчвам горещо, ако имате нужда от помощ, при 5-5 звънете на сдружение SOS 5-5.